Ангеле, може ли малко внимание? Той ми... Давайте малко насам. Ама, знаете ли, че искам да направим нещо много важно. Искам сега да се молиме за децата, да ги благословиме и всеки да благослови децата, които не са тук, децата си, които са в България или на друго място. Нека да протегнем ръце. Нека да протегнем ръце да се молиме за децата. Аз искам сега всички деца тук до мен. Айде само, ала тук. Айде, ала тук всички. Знаете ли, това са моите благословени хвалители. Господ казва така, нека да бъдем като децата, за да влезем в Божието царство. Знаете ли децата как вярват? Със сърцето си. Ако казваме нещо на децата, те ни вярват. Така иска Господ, като казва, като ни казва нещо, ние с цялото си сърце да вярваме. Амин. Сега аз искам да ги благословиме. Те са прекрасни ангелчета. Амин. И винаги благославяйте децата, никога не говорите негативно. Господи, ние благославяме децата ни. И те молиме, нека Твоята благодат, сила, нека Твоята милост да бъде върху тях, Господи. Аз ги благославям сега. Изговарям с сила, помазание от небето. Нека да слезе върху тях, Господи. Нека това си закриле. И нека Твоя план, нека да бъде върху тях. Господи, ние благославяме и децата, които са в България или на друго място, които не са тук. Благославяме всички деца. Ето днес има деца, Господи, които живеят в трудности, които са атакувани. И ние те молим, нека Твоята ръка да бъде върху всяко едно дете. Ти ги пази и закриле, Господи. Ние ги благославяме. Издигаме Твоето име, Господи. И ти благодариме за това, което ти правиш. Благодариме ти, че ти даваш още деца, Господи. За това, че ти отваряш отроби, ти благославяш. И много деца се раждат, Господи. И във Бога. И ние те хвалиме сега. Може ли сега всички деца да издигнем ръце, да пляскаме на Господи?